Шестима души бяха задържани миналата седмица в северната ни съседка за извършване на телефонни измами. Нанесените от тях щети възлизат на над 150 000 лева. Сред задържаните е и Петър, известен като Пепи Каратиста от Левски. Двамата с Бамзе са основните действащи лица в групата. С тях е задържан и Димитър Паскалев, също от Павликени. В хотел в Букурещ е арестуван и още един мъж, помагач, който им купува охрана и сим-карти. В България, в Левски и Павликени са задържани още двама от групата, които са мулета. Извършени са обиски и изземвания. Отнети са и автомобили.